Здравей, България и успешна седмица! Орбан падна. След 16 години на власт Унгария направи нещо историческо. Излезнаха 80% от хората. Представете си го само за един момент. 80%. И независимо дали подкрепяте факта, че те са решили нещо, 80% от хората са решили, че искат промяна. Не всички от тях, но по-голямата част от тях. Което показва решението на унгарския народ. И ако си мислите, че там е нямало манипулации, независимо каквито и да е, със сигурност, дали пропаганда, лява, дясна, източна, запада, сета, 80% излезнаха и казаха: това е нашето бъдеще. Надявам се България за разнообразие да направи поне половината от това. Айде да стигнем до 50%, ще има някаква легитимност, който и да дойде. Шапка свалям на унгарците. Надявам се да го направи за нас следващата седмица. Имаме достатъчно хора, които да не са коалиция Магнитски. Аз лично моя вот ще си го дам за промяната, въпреки техните грешки, защото за мен те са единствената истински проевропейска партия. И ако обвинявате Гюров за много неща, обвинете го и за факта, че той не ни вкара в борда на войната на Тръмп. Елото на унгарците и всичко най-добро.